и към следващата ни традиционна петъчна рубрика Спортът на прицел. Днес вече в студиото е колегата Илиян Койчев, който се завърна от Канарските острови. Завърнах се, но трябва да ти кажа, че те излагах, заблудих всички в нашата медия. Всъщност бях в Кипър, където гледах мачове на АЕК Ларнака, исках да се подготвя за това, което предстоеше и снощи премина, като изпитание срещу Лудогорец, и мисля, че с това можем да започнем и днешната рубрика. Всъщност, да. Един матч между Лудогорец и АЕК Ларнака, за съжаление на зрителите, на феновете на Лудогорец, завършил наравно при резултат 0 на 0. Възможно което... най-лошия сценарий се разви, да кажем. Което автоматично означаваше, че Лудогорец аут от Лига Европа. И вече ще играе само за своята чест в оставащите два матча. Да, предстоят матчове с Байер Леверкузен и с Цюрих, но за снощния двубой, да кажем малко повече, нулевото равенство за мен е абсолютно закономерно. Не можем да кажем, че имаше някакви 100% ситуации, големи спасявания, било то на Ренан или на вратаря на кипърците, но Лудогорец за първи път от влизането си в групи на Лига Европа изобщо няма да излязат от тях, което е прецедент само по себе си, колкото и странно да звучи, но Лудогорец вече е име в европейските клубни турнири и това представяне може би трябва да замисли сериозно орлите за това какво се случва в клуба и какво предстои изобщо. Аз съм така, слушах внимателно снощни анализите и на Вили Вуцов, който каза, че наистина сякаш, както и с тебе си бяхме говорили преди седмици, изхабени, изморени не толкова, но със сигурност този отбор сякаш изглежда изчерпан вече. Може би наистина този колектив е достигнал своя пик. Спомняме си едно подобно състояние след влизането в групите на Шампионската лига, първото. След което не можаха да влязат, изиграха много слаб матч и с матчове с Милосами тогава в квалификациите. Много слаб шампионат в последствие. Бяха закупени много нови футболисти, на които разбира се отне време, за да се аклиматизират, да се окомплектоват. Може би нещо такова се нуждаят Лудогорец в момента. Но всичко зависи от наставника Антони Здравков, който все пак да не забравяме от прекалено кратко време начело на тима, самостоятелно, при това беше, да припомня на нашите зрители, помощник на менеджера Пауло Аутуори. Така че да видим. Но Лудогорец обратно в реалността, обратно в България и този уикенд им предстои матч от Първа професионална лига срещу Берое. Където, между другото, битката за титлата тази година, точно заради по-слабата форма на Лудогорец, обещава да бъде интересна. И всеки матч за тях ще бъде важен от тук нататък. Да не говорим, че трудно се взимат и матчовете вече. Да дадем една препратка към наш любим общ спорт Кетч. Имат на тройна заплаха. Трипл трет матч между трите тима. Трите големи тима в България в момента, Лудогорец, ЦСКА и Левски. Лудогорец в момента са на върха, което между другото не се случва често в последните години. Лудогорец рядко преди зимата завършват начало на класирането. Обикновено е ЦСКА или Левски, което е интересно. В крайна сметка Лудогорец играят слабо в Европа, но пък в шампионата, макар и без особено бляскаво представяне, са водачи в момента. Да. И като каза Левски, предстои епизод 2 на сблъска. Епизод 2 на дербито. Сега, смело можем да твърдим, че това е дерби, матч с големи традиции и с много емоция. Знаем за традициите на Черноморец да бие Левски в турнира за Купата на България. Вече, ако не се лъжа, 5 поредни победи имат моряците в този турнир. Но се връщаме към първенството, където Черноморец пък няма тази статистика срещу сините. Спомняме си, че дълги години Черноморец нямаше победа над Левски в шампионата. Но пък победи Левски за купата преди няколко дни. И може би някакси още еуфорични моряците леко се сгромолясаха, да кажем, във Враца. Ами макар че не играха лошо там. Да, аз гледах двубоя срещу Ботев Враца. Тима игра добре, но просто единичните моменти, грешки в защита, индивидуални грешки в защита предопределиха развоя на двубоя. Срещу Левски мобилизацията ще бъде друга. Вчера с оператора Йордан Колев бяхме на тренировка на моряците. Настроението беше приповдигнато. Момчетата имат желание да спечелят този матч в редовното време. Този път в редовното време. Двубоят, все пак да кажем, е тази събота, утре, от 15 часа на стадион Тича в Морската столица. Дано стадион да се напълни. Не, че не беше пълен в предходния сблъсък, но сега почивен ден. Надяваме се варенци да подкрепят моряците. Феновете на моряците наистина да подкрепят своите любимци. Сякаш обаче, може би в първенството, очакваш и да бъде по-труден матч за Черно море?
Очаквам, защото тук залогът за Левски е съвсем друг. Докато за купата на България сините можеха да си позволят тази загуба. Не, че влязоха в двубоя да го загубят, те играха до последно в крайна сметка, но тук е въпрос на живот и смърт. Именно мачове като този с Черно море печелят титли. И именно Варна ще е един от градовете, едно от местата, където ще се решава титулата до края на сезона. Живот и здраве, особено ако тимана Илиян Илиев влезе в първата шестица, именно гостуването на Тича могат да бъдат Рубикон. Със сигурност. Пожелаваме успех, разбира се, на отбора на Черно море за това, за да постигне една втора победа срещу Левски в рамките на само няколко дни. Това никак няма се хареса на лескарите. Между другото, може би ще очакваме пак много публика на Левски. Със сигурност. Първо, Левски имат фен-клуб във Варна, имат фен-клубове и в много градове, било то малки и големи, около морската ни столица. Денят е почивен, не забравяме, и със сигурност ще използват влакове, самолети, автобуси, за да дойдат и да напълнят, разбира се, определение за тях сектор, тъй като, слава Богу, може би за нас в случай имат лимит, иначе може би щяха да напълнят целия стадион. Доста повече може би щяха да са. Пожелаваме успехи на Спартак Варна, на които също им предстои интересен матч, макар и срещу един от аутсайдерите в трета лига. Да, Соколите, възпитаниците на Енгибар Енгибаров, имат, да кажем, едно регионално дерби срещу тима на Волф Шумен. Волф Шумен, този сезон не са от най-впечатляващи тимове, новаци. Нека да припомним нашите зрители, че това е отбор, който влезе буквално в последния момент в трета лига. Беше направен компромис от страна на зоналния съвет Варна, за да може да се стимулира футбола в региона. И събраха и състава в последния момент. И не се представят много убедите от началото сезона и затова Соколите играят задължителна победа, не само според мен, според всички привърженици. Този матч е в графа незадължителни, абсолютно задължителни. Нещо, което обаче трябва да отбележим, че Соколите не играят много убедително при гостуването си от началото на сезона. Да, те нямат загуба до момента в кампанията, но имат равенство основно. Не, пък и Волф Шумен, както и ти каза, не са на чак такова ниво, че би трябвало да затруднят по някакъв начин отбора на Спартак Варна, който, да кажем, предния кръг победил Устрем Дончево. С 6-0. Още един от новаците. Страхотна победа. Страхотна победа срещу Устрем Дончево. Но интригата в Североизточна трета лига е завързана на високо ниво. Там отборите на Светкавица, на Ботев Нови пазар, на Суворово, разбира се, фаворита към момента от към представяне поне. Знаем, че Суворово обикновено нямат амбиции да гонят качване в горната дивизия, но пък винаги се целят в топ 1, 2, 3. Така, да продължим с предстоящите дербита, вече на европейската футболна сцена, така някакси как правим преливка от трета лига. От трета лига прескачаме, очевидно. Едно квартално дерби. Знаем, че господин Барбов е любимец на кварталните дербита, особено този отбор. Тима на Манчестър Юнайтед е специален за теб. Двата тима, които влизат след победи в Шампионската лига в този сблъсък. Сити след една много комична дуспа, не знам дали ти успя да я видиш. Това беше просто наистина влязохме в Шампионската лига при това. Шампионската лига. И заради това, както ще видите и в спортната емисия на телевизия Черно море. УЕФА вече започнаха сериозно да обсъждат идеята за ВАР в европейските клубни турнири. Може би наистина наложително. За този двубой, иначе да кажем, освен самочувствието, с което Юнайтед влиза след успеха в Торино, първа загуба на Ювентус за този сезон. Да, чувствам се горд, специален. Аз виждам равенство в този матч обективно. Смятам, че няма да се хвърлят толкова много двата отбора, по-скоро ще се запазят физически за предстоящия дълъг цикъл от матчове. Сега предстоят и следващите националните отбори. Двата тима имат много национали и със сигурност ще има нещо в главите им, което да ги запази по някакъв начин. Въпросът обаче е какво ще има в главите на ето тези двамата. Тези двамата, големите съперници. Аз няма да забравя като привърженик на Реал Мадрид този голям двубой, когато те бяха начело на Барселона и Реал Мадрид. Познават се много добре, дори прекалено добре и кой знае, но въпреки това аз виждам двубоя като равен. Да. Сега тук нашия колега Ивайло Чебаев така е възмутен, колега Койчев, в това, че си в светло-синьо. Светло-синьо, това... да,
Нека все пак да уверим и нашите зрители, разбира се, както и колегата Чебаев, че това не е платена реклама от отбора на Ман Сити. Да. Да продължим обаче с другите мачове набързо, тъй като времето много ни напредна наистина. Да ги кажем набързо само останалите дербита. Дербито на Германия, голямото дерби на Германия в последните години. Борусия Дортмунд срещу Байер Мюнхен. Дортмунд най-впечатляващия отбор в Германия от началото на този сезон. И защо не да победят Байер, което не им се случва често в последните години. Байер Мюнхен, които обаче влязоха във форма под ръководство на Нико Ковач, който в един момент беше дори пред уволнение. Виждам, сега някак се подобриха там нещата. Виждам в този двубой отново здраво спорван сблъсък и може би победа за Дортмунд. Милан Ювентус също е един... Милан Ювентус е традиционните дербите на Италия. Милан завършиха наравно с нощи срещу Бетис в Лига Европа. Юве след първата си загуба за сезона срещу Ман Юнайтед. Сега ще се опитат да си го изкарат на Милан. Дерби, в което Ювентус доминира през последните години и честно казвам смятам, че това ще се случи отново в този матч. Роналдо срещу Милан ще бъде много интересно. Много интересно, да. И един матч, който дерби силно казано, предвид не. Формата на Монако. Монако не. ПСЖ. Тук няма дерби вече. Монако, които в момента са в, освен в изключително... Това е дербито последния срещу първия, между другото, в Френската лига 1. И смятам, че ПСЖ, особено предвид сътресенията на Монако и арестуването на техния президент Дмитрий Рибовлев, най-вероятно ПСЖ ще спечели и един страхотен матч в Южна Америка. Първият финал за Копа Либертадорес и първият финал между топ аржентинските грандове Ривър Плейт и Бока Хуниорс. Мача на века го определят, между другото. На настоящия век е много амбициозно, преди че все още 18 години едва са минали от този век. Но така е. Страхотен матч. Варенски спорт накратко за финал. Волейболният Черноморец гостува на Левски. Хандбалните Локомотив Спартак с гостуване през този уикенд. Баскетболният Черноморец тича почива. Много изпъстрен от към събития уикенд. Спортни събития, разбира се. Разбира се. Колега Койчев, сега ще се видим следващия петък.